Метра, дръпни назад, играй назад, бе! Стига, бе! Браво, не стави! Геро, пари, Геро! Ева го пак, той 2 метра! Стига! Браво! Добре, добре, добре! Дани, говори!
Илья, мили на трета. Пас, пас! Ко, някой са пъл. Браво, Ред, браво! Ай, говорят си, бе! Отдай на пред пасе! А камер, стига, бе! Генов, помагай, Генов! Дога, бе! Дай дога! Не, ице, между вас, ице, между вас! И много трудно! Служи му тялото! Браво, Тонка! Ръгане, ръгане, ръгане! Рогачи само! Само рогачи на терена, апелите! Браво, Дани! Ред! Тонка! По-бързо, Тони! По-бързо, Тони! По-бързо, тървалото! По голината вържи съдята! Къде ли идва цялото? Е, Габер, шофьора вътре ще зашли в един шамар за вратата, знаеш. Ай, вземе, стегли малко. Някой да иска, Генов! Генов, писам движение вътре постоянно. А не на място. Е. Мега, дай ля, дай ля, дай ля! Пас, пас! Пас, момче, дай напред, пас, бе, напред, бе! Браво, ето, Алексе, тялото, тялото! Е, ти отровните хора, ме ти чул това. Аре, пух! Ти, пух напред, дай напред, паз, бе, напред, бе, напред! Ице, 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 браво, Рани! Дай напред! Браво! Браво! Добре! Сударок трябва! Слави, готов! Алекс, отиди ти, на Тони му е далеч. Слави! Лео, затвори втора! Изчакай, Лео! Хубава, дай! Ей, Алекс, кой е това, бе, Алекс? Иди, Дани! Дани! Браво, Ред! Ари, Алекс! Ради, помагай, Ради! Ице, прибери! Пау, пау! Дай му ръка! Ари, стой, изпълнявай, ти си лежал, бе! Ред, дай му ръка, прибирай! Де е ляво? Дани, Дани! Ари, Тързо! Сам! Сам си! Това тук е пълна като сопа днеска. Аре, пук! Аре, пук! Бама сте! Давай! А не подай сам, момче! Сам си бе! Добре! Без твоята игра! Ирен имаш! Готов! Ане, кой е не! Браво! Сам! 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 Добре, добре! Аре! Коко! Имаш пуха, дай му отвори! Имай! Пуха! Ево кунгал е ли педача? Сам си гали, сам, глава сте! Още е, Лео! Не, умрели сте, ей! Бежи, тя
как двамата. Добре ли сте? Нещо чак двамата в коридора. Добре, Габер, па, ари бе, търси бе, отивай си, бе. Бутай, бутай, бе, бутай. Леска ми лида, може и двойно, лес. Дърбай, Рен. Добре. Давай. Бе, стига си подава, момче. Стига, си ми едно верно решение. Место. Протердо! Сам! Браво! Хиляда гради. Ай, ставай, бе! Дива, кога? Добре, Коко. Гено, покажи се, Гено! Пас, пас! Чао, обратно! Стига, бе! Обратно! Добре! Гледай! Пенала! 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 Ей! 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 Пух, ела тук! Пух! Пух! Отстъпи! Дигне! Това не е дигната! Така бе, иди с главата бе, ние ли тази срам да посягаш така като камали ме? Остана, аз не разбрах. Не видях. Иля, бе, оттам. Иля. Его, Тони, Тони иска. Кързо готов. Върши, върши, защо трябва ми казвам. Така бе, разсъпи малко да вземиш. Оле, пук. Гено, се вели камали, ляв как от маса. Ляв как от маса. Стига, ей. Алекс. Мисля място на Толян. Добре. Габер, ти бе! Сам! Завършвай! Пред! Пред! Плюнка! Там е прещу нас, това бъдаче. Пухте сега е пух! Ето е! Пас вътре, вътре, вътре! Браво! Няма нищо! Диме! Дима, бе! Първи кабер! И майко, и майко! Ваш където е най... Добре! Хайде, това пак почна! Пак почна! Пак почна, стъпотици! Ей! Кързет! Саме! Флаг има же! Флаг! Браво! Дигай, дигай! Дигай! Алекс ще обръща! Алекс, тук! Тук! Гледай леве! Гледай леве! Тук! Гледай леве! Браво, Рани! О, мъко, мъко, мъко! Излез малко, излез! Дани, излез! Сам, стой! Ей, потъча! Тони гърба! Тони гърба! Хайде ти излез! Бедачо, добре! Гено, хайде Гено! Тони! Тони сам, Илия! Илия на второ! Илия! Игра напред! Браво, Рен! Казвай, че са напред! Ти я подкачате, тя колко точка, ей! Направи! Какво направи? Някой тъпотива, какво мога направи? Добре!
Направи Генов. И ти взимаш, и ти взимаш, дай да не сниго. Ето на. По време. Ето е наша, браво. Браво.